харасмат вие. След това ще харасмат и зависи си. Днес съм тук с Еласа. Как си? Кой си ти? Как се казваш? Как се чувстваш? Може да се абонирате за канала на Еласа от горния десен ъгъл на екраните пред вас. Може да посочите там, виждаш ли го. И също там може да намерите мути мърч. Сега, ай за моят канал може да се абонирате. Сега може да трябва да се поискаш тази клапа. Не ги се виждат тази му прави. Това не е ли мечтата на всеки българ? Да, всъщност. Бившият модел Доника Велева очаква децата си Николай и Селина, които са прекарали пролетната ваканция заедно с баща си Калоян на село при баба им. От 15 годишна работя като модел. Що изглежда се едно не е спало от 15 годишна. Чакай. Дори когато забременях с първото си дете, Николай продължаваха да ме търсят за много изяви. Някакви извратеняци ще са били, кой иска да гледа такива неща. После, след като се роди второто ми дете, Селина, се наложи да прекъсна кариерата си на модел. Но сега тя вече е на 8 години и аз виждам в нея страхотен потенциал да продължи моите стъпки. На 8 да стане модел? Има ли такива неща? Аз не разбирам много от моделство. Нито пък тя ми изглежда като модел, честно казано. Ами тя е вече майка на две деца, смисъл модел може да си преди да си майка на две деца. Доника е потресена от факта, че 8 годишната й дъщеря е напълняла повече от допустимото. А тя откъде знае, че е напълняла повече от допустимото? А кое е допустимото според нея? Не знам, но тя го вижда на око. При баба беше супер. Готвеше ми всички манджи, които обичам, а мама не ми даваше, защото не са добре за фигурата ми. Знаех си, че не трябва да пускам децата при бившата ми свекърва за толкова дълго време. Отделно, че предупредих Калоян да внимава какво яде Селина. А забележи обаче как тя си има любимо дете. Малкото да. Не трябва да напълнява големия, даже не го погледна. 18-годишният Николай е силно привързан към малката си сестра и не споделя мнението на майка си относно нейните килограми. Е, това бяха просто пуканки, какъв е проблема? Външният вид за мама винаги е бил номер едно. Пък и не виждам на Селина кое е дебелото, тя си е перфектна. Откакто тръгна с тоя Марио... Селина кой ли? С Марио? Дано не е 8 годишното. Добрият външен вид е задължение. За да изглеждаш добре, трябва да се храниш правилно. Къвто и да си, нямаш ли добрата форма, рано или късно си отсвирен. И това 8 годишно дете кога ли ще бъде отсвирено? Как може да говорим за фигурата на 8 годишно дете по този начин? Толкова е неловко. Хората първо виждат как изглеждаш и после всичко останало. Доника е записала 8 годишната си дъщеря на конкурс по красота. Представяш си на журито колко ще му е неловко. 8 годишно. Регистраторката обаче отказва да ги допусне до състезанието, тъй като са изпуснали срока за записване. Селина е няма списък. Как така и няма? Да не ми за първи път да се явявам в конкурси. Толкова път съм извървяла. То през 2000-та година, когато тя е била манекенка, е било нормално да отидеш непоканен на конкурс. Може би и тя е видяла това, което аз. Селина трябва да мине на диета. Тя просто напълня. Край с това. Отутре само плодове и зеленчуци. Значи те не допуснаха малкото детенце до конкурса, защото е изтървало записването, но според нея не са допуснали, защото е дебела. След като Селина не е допусната до конкурса за красота, 8-годишното момиче е принудено да тренира с приятеля на майка си, фитнес инструктора Марио. А това упражнение е штъркел, който кълве нещо от земята или някакво такова. А непрекъснато тичаме и правим упражнения. Гадна работа е това. А тя като дете какво очаква да прави, смисъл, освен да тича и да прави. Те по принцип децата много се движат. Защо трябва да прави това, вместо просто да си играе с другите? Парка пристигат съседското дете Лъчезар и майка му Калина. А ти, ако искаш, може да заповядаш и ти да потренираш при нас. Както виждам, мисля, че имаш нужда. Как ще му кажеш това на детенце, което е на 7 годинки или 8? Здравей, ти си на 8 и си дебело, имаш да тренираш. Никъде няма да ходим, ела да тренираш с нас. 16, 17. Видя ли майката отзад, дето мина с бебето си, те също са тренирали. 18, 19, 19. Дали Селина ми трябва да тренира или не. Селина просто трябва повече да се движи. Какво е това нещо още на втората минута да се измори? Тя има толкова трениран организъм, как се изморява на втората минута? 3 дни по-късно на Селина и прилушава в часа по физическо. Лъчезар я придружава до лекарския кабинет. Кой е тоя Лъчезар? Как изведнъж се появи в сюжета? Я ми кажа сега сутринта какво закусва. Киви и моркови. Киви и морков ли каза или киви и мляко? Аз чух киви и мляко. Много ми е интересно къде се пресрещат кивито и млякото. Много интересна комбинация, но не колкото киви и морков. А на обяд? На обяд ще имам зеленчуци отново. Отново като кивито. Вечерям пилешко месо, обаче съм до 5:30, защото след 5:30 мама казва, че е вредно. Аз имам два сандвича, мога ти дам един. Да, благодаря.
Ами хайде, къде са ти сандвичите? В класните да. Спа? Тая госпожа, вместо да даде 2 лева на момичето да си купи пица от лавката, кара другото дете да си дава сандвичите. Учителката Таня Манолова решава да посети дома на семейство Велеви. За какво става дума? Тя не се храни. Това за обяд ли? За... Точно тази сцена ми напомня на някои други видове филми. Всеки момент се разплачи и той ще прегърне. Гледай сега. Само това ли е Деселина? Просто исках да разбера... От майка и... Сега ще почна да се облизва и да казва, аз обикновено ям други неща. Еми, защото е страх да не се подиграват в училище. Селина с перфектно телосложение, смисъл, тя не е дебела. Ох, даже учителката е гледала телосложението на 8 годишното момиченце. Това са на... Майка ти ли ги взима? Да. Смисъл, да. Нали, надявам се и Селина да не си позволя. Класната ръководителка попада на брошурите на модна агенция за деца модели. Деца модели, значи съществува такова нещо? Явно да. Тя отида да говори с майката, обаче, това ли е детето? Какви са тия хапчета? Каква е тази бележка? Николай решава да поиска обяснение от майка си. Здравейте. Здрасти. Защо така се гъзи на сина си и защо той я гледа така? Класната на Селина идва днес. Идва ли? Къде идва? Нас. Тука и какво? Какво иска? Забеляши и как просто гледат екрана и правят така. Каза, че на Селина е приушал в час, защото не се храни. Приушал и в час? Тая класна си гледа уроците, какво се бърка с това, какво храна детето? Ето майката е типичен антагонист на съдби на кръстопът на детето, му приушава в час, тя е някаква... Абе, какви си тия глупости? Не му е приушава в час. Приушал, аз много добре знам какво яде тя. Селина, гладна ли си? Стига ли ти храната? Не ми стига храната и съм гладна. Ма как така, бе, майче? Тя е толкова чудена. Как така, бе? Ма как така? Как така? Погледни ги сега тия каки. Харесват ли ти? Не, те са скелети като тебе. Обаче всичко и казва в прав текст майката някакво. Не искам да изглеждам като мама, не искам да ставам модел и не искам да ходя на някакви тъпи конкурси. Мамо, виж тази, например. Мамо, за да успееш този живот, трябва да изглеждаш така. Ами не знам, ние сме влогъри, това значи, че сме много успешни хора, пък не изглеждаме така. Така. Добре, тя е много малка, не можеш да я храниш само с чай и салати. С какво каза? С чай и салати. Храня с чай. И салат, и мляко, и салати от киви. 18-годишният младеж отива да поговори с Марио, разчитайки, че ще получи подкрепа. Давай още 2-3 повторения. Става дума за Селина, знаеш, че мама не взима никакви мерки по въпроса. Той казва още 2-3 повторения, тя прави вече 5. Мисля, че Марио е страхотен треньор. Взима малко скъпо, но ми обръща адски много внимание. За какво беше това включване? Интересува ли ни нас какъв треньор е Марио? Тук имаме по-сериозни проблеми. Може да участва после. Ти си повече те работи. Знаеш, че мама може да я навреди. Тя продължава да... Еми тия 2-3 повторения нещо са станали повече. Говори с нея, моята. Да, но това е нейното решение. Тя решава какво трябва да прави. Нито решение, но тя само тебе слуша. А защо не говориха там, а се измесиха на 2 метра и сигурно? За да не ги чува тя, да не я разсейва докато си прави двете повторения. Защото тя там никога няма да ги чуе на 2 метра. Съжалявам, но не мога да се бъркам в нещата на Доника и да уча как да си гледа децата. Това не е моя работа. Аз имам друга работа. Видя ли каква усмивка? Да. Горката актриса са и казали просто да прави клекове там. Да, 2-3 бяха. Не, това бяха напади. Казали първи, докато свърши сцената. 3 дни по-късно. Селина е поканена на рождения ден на приятеля си Лъчезар. Значи тази Селина има един единствен приятел и всичко около него се върти. Честит рожден ден. Дайте го сема. Това никога не се случва така. Кога ще дадеш подарък на дете и то даже няма да го погледне? Аз не ги поглеждам. Моля, хора, вие поглеждате ли какво има в пликчето? Защото ако не ми хареса, ще ми стане много неловко, защото няма да реагирам, нали, вау, нали. Приготвила съм списък, който ще ти помогне с забранените неща, които не трябва да ти даваш. Заповядай. Торта, бургери, шоколад. Да. Тук само това има. За какво я пратила на рожден ден изобщо? Не искам да те притеснявам, затова съм се подготвила. Взела съм нещо, което ще свърши работа. Просто я наблюдавай да не се храни с други храни. Заповядай. Ето. А какво е това трева е набрало от предблока пред това? Да, така изглежда нече. Ма какво ти изглежда от тази пикселизация? Селина, какво направи? Тук какво е този бомбон? Стои го веднага. Чуваш ли какво ти казвам? Веднага го изплюй! Мама! Как, мамо? Тя сигурно вече е глътнала бомбона и тя ще отвори гърлото. Изплюй! Изплюй го веднага! Съжалявам, но аз ти казах. Изрично те предупредих. А не мога да изсъда всяка хапка в устата. Погледни какво става тук. Торти, баници, шоколади. А тя я обвинява. Как може на рождения ден на детето да има торти? Обаче от съдбина Кръстопът много добре са се справили, точно 2 бомбона липсват от тията. Е, това е усет към детайлите. Тръгваме! Идвай тук! Доника! Беше много тъпо, че Селина не остане на рождения ми ден.
Защо майка я тормози така? Тя ми е най-добрата приятелка. Искам да празнувам с нея. Майка или Селина? Не! Бъдава! Не! Бъдавай! Те защо? Защото се страхува майка и да не бърка в гърлото за ония бомбон и си крие устата. Много е просто. Или искаш да успееш, или не. Няма да позволя подобни прояви да провалят кариерата на дъщеря ми. Ето го Лъчо на какво прилича. На какво прилича Лъчо? Те няколко пъти кажа, че не иска така кариера. Е, това няма да стане с моята Селина. Ние ще успеем. Класната на Селина забелязва, че напоследък момичето се храни добре. Така ли? С какво? Но днес става свидетел на това как брати и доставя тайно храна. Разтревожената учителка решава да говори с Марио, който е дошъл за да прибере Селина. Той е Марио, много се грижи за децата, обаче когато стане нещо на въпрос, не, това не са моите деца, майка им да решава, мене не ми пука. Класна ръководител съм на Селина. От няколко дни се опитвам да се свържа с майка й. Звънях по телефон и така нататък, но не успявам. Звънях по телефона и така нататък. Какво ли означава така нататък? Все пак те са възрастни жени, сигурно писма я пращала. Аз бях останала с впечатлението, че тя вече се храни нормално, нали, че яде нормална храна, сандвичи и така нататък, но днес станах свидетел как отново брати и донесе сандвича, тя си даде марулите и моркова. А тя от какво точно е обезпокоена, след като Селина явно вече яде нормално? Храни ли се нормално? Продължава ли да е на диета? Какво става вкъщи? Това не е моя работа, тя си има майка. Ето, това се е моя тая на тоя. А тя зададе 15 въпроса, кога чакава отговор. И той накрая едно генерализиращо на всички. Не ме интересува. Сета. Тая сцена беше само за да може учителката съвсем случайно да изпорти брата, дето дава на Селина храна. О, Николай, най-после. Разбраш ли даваш тайно храна на сестра си, вярно ли? Да. Кой тинейджър ще си признае толкова лесно? Еми, моля те повече тогава това да не се повтаря. Напълнява ли съм? Не е мало, не мисля, че си напълнява. А какво значение има дали е напълняла или не? Тя има две деца и вече е на 40. И как се стигна от Селина до нея? Защо ви даваш храна, напълнява си? Тя си мисли, че ако държи детето на диета, тя ще отслабва. Значи и нея не я интересува това, че сестра ми гладува само тъпата и фигура. При условие, че прилича на клечка. Тя не прилича на клечка. Смисъл няма кой знае колко свеж вид, но това е защото вече е на 40 и няколко, но не е чак толкова пък слаба. Нали сама разбираш, че това не е добре? Да. Ами като е да, спри да я взимаш тази храна. Се едно обяснява на детето си как не трябва да взима повече наркотици. Това като Анелия, която беше казала в едно интервю за дъщеря си. Предстоят и те първа много по-важни неща, наркотици. Ама аз много съм гладна. Ти си гладна, но ако едеш тези храни, агенциите ще спрат да проявяват интерес към нас. Тя това иска. Да, и освен това, агенциите и в момента не проявяват интерес към нея специално. Не мога да разбера защо иска това за дъщеря си тя да стане модел, като и самата вижда, че това да си модел е до някаква възраст. Виж тази кукла. Харесва ли ти? Да. А искаш ли да приличаш на нея? Не. Тази кукла. Знаеш ли какво ми хрумна? Ще ти дам 200 лева, ако отслабнеш 3 кг. Моля. Нали? И тя тия 200 лева после ще ги изхарчи за вафли. Да. Добре. Сигурна ли си? Да. 4 дни по-късно бащата на Николай и Селина, Калоян, се връща от командировка. Мислях, че 4 дни по-късно тя вече е свалила 3 кг. Да, това и аз бих свалил. Детето е гладно, умира от глад. Кой ти каза, пък нищо това, не е хапвала. Класната ми се обади. Ей! Тук мнението на класната изобщо не важи. Каквото казва, тя не е вярно, така че трябва да спрем да е вярно. Какво и? Абе, какво разбира класната? Би аз си гледал уроците тая класна. Просто си храна детето здравословно. Ама то има разлика между това да си храниш детето здравословно и това да не го храниш като цяло, защото тя не си храни детето. Калоян предлага на Селина да живее при него, което довежда до голям скандал между бившите съпрузи. Те какво се е сложила? Заприличаме на фолио такова. След като Доника категорично забранява на Калоян да вижда дъщеря си, отчаяният баща се обръща за помощ към отдел за крила на детето. Ма тя върна се хубаво встреч, Фолю. Кой ви е пратил, попитах? Сигнализираха от училището класната ръководителка на вашата дъщеря. Не трябваше да казва, че класната ги е повикала, защото тя сега ще каже, че класната нищо не разбира. Също и ваши роднини са обезпокоени за начина, по който храните детето си. А тя пие антифриз, така ли? Значи то Калоян ще го убия. Скарахме си и решил, че ще ме сплаши. Няма да стане. Те не каза ли, че се обадила класната? Нищо. Това сега не дей така. Това не е законно. Правени са изследвания, показват системно недохранване. О, не. Вижте, това няма как да стане. Вижте, аз имам проблеми с бившия си съпруг. Най-вероятно това е негова работа. И продължава да поддържа тази теория. Сега представиш си социалната така да каже. Има логика, що ме бившия ви? Мъж значи ми е натопил, тръгваме си. Не си на сериозни проблеми. Аз най-добре знам кое е добре за моето дете и го храна супер здравословно.
Искам да видя какво има вътре. Можеше и на нас да покажат. Да, нали? Съдържанието на хладилника определено задачава служителката от отдел закрила на детето. Ама наистина няма да ни покажа, това е много тъпо. Вие с какво храните вашето дете? Балансирано, госпожо. Балансираното хранене набавя всички хранителни вещества. Да. Особено на подрастващ организъм, както е във вашия случай. Да, да. Във вашия случай? Ма значи тази 40 няколко годишна жена има подрастващ организъм. Да. Това какво? Това са хранителни добавки, заради които изглеждам така добре. Муцка! И с това ли се храните ви? Основно. Понякога се изкушава и изяжда по някой морков. Основно това. Или киви. Ако мислите, че така... Леко започвате да ме изнервяте, защото не тук трябва да сте в този момент. Точно така, не трябва да се държи с социалната, дето е дошла да, да ти вземе детето. Има семейства, които бият децата. Има семейства, в които се държат безумно с тях. Например, ги държат гладни цял ден. Госпожо, вие наясно ли сте какво правите с детето си? Да, много добре съм наясно. А вие наясно ли сте, че нямате никакво право да идвате тук по този начин? Точно, тя има право да идва. Да, да, това е работата. Ма вижте, тя вече става съвсем ненормална, сигурно от антифриза. Нямате никакво право да идвате тук. И отново ви казвам, аз имах проблем с съпруга ми, вероятно той ви е изпратил. Аз изпълнявам служебните си задължения. Съмнявам се, че този сигнал е дошъл от класната. Защо да я лъже социалната, че откъде е дошъл сигнала? Просто тая майка е абсолютна... И ще го кажеш ти. Лисица. Знаете ли, аз имам чувството, че ви имате нужда от психолог. Моля? Най-накрая. Виж какво казва от психолог. Направих достатъчно изводи от това, което видях. Госпожа Велева увита цялата в целофан. Целофан? И какви изводи си създаде тя от това, че госпожата увита цялата в целофан? Тя има ненормално отношение към тялото си, оттам и към храненето изобщо. А те се ловили, за да покажат, че тя има ненормално отношение към тялото си, така ли? Ми явно да. Иначе аз не разбирам каква му е ролята на този целофан. Може би миналото и на модел се отразява на всичко това. А тя как разбра, че е модел? Моля ти се, това се съдби на кръстопът. Посещението на социалните не успява да стресне Доника. По тази причина бащата се консултира с адвокат и завежда дело за промяна на родителските права върху дъщеря си. Той адвокат приличаше малко на вампир. О, да. Виж го така и облечен даже. Да, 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 то облеклото. Доника напуска съда обидена и бясна. Тя смята, че за отнемането на дъщеря й е виновен единствено бившия й съпруг. И как се опитва да го бутне обаче, понеже тежи 20 кила. Тя сама се отпусква. Доника е доволна, че синът й е предпочел да остане при нея. Но 3 дни след делото между нея и Николай също се създава напрежение. Ама тя не го прави правилно. Тялото й трябва да е по-назад и когато събира... Е това, кое е тялото, тя така да си го събира. Сигурен, че ще я намери във фитнеса на Марио, Николай отива там заедно с приятеля си Павел. Приятеля си Павел, значи той си има гаджет, така ли? Естествено, че ти и баба сте важни, обаче фигурата ми е супер важна. Ако спра да тренирам, край. Край с кое? С кое? О, знам, че напоследък тренирам повече, ама имам много свободно време. Много хубава фигура имате, като и я. Благодаря. Забелязвам. Много хубава фигура има. Гаджето Павел отиде при... Веднага почва да се зарибява. Да, се е посилен. Ме тренирам всеки ден, храня се на 3-3 часа и половина. Ама той не го гледа в очите, да, гледа. Да, да, той го изпива с поглед някакъв. А и всъщност не е чак толкова много як. Да, то нищо не му се вижда така. Приемам хранителни добавки, както виждаш и тя. И рано или късно формата иде. Във вашия случай късно, толкова късно, че не са успяли да ви изчакат за снимките. Те не са ли опасни? Не, не са опасни за здравето, те са полезни за здравето. Просто това е един мит, който е разпространен сред хората. Тук според мен режисьор или сценариста на съдби на Кръстопът просто грам не е разбирал от хранителни добавки и така го е направил, че те са едва ли не дрога. 18-годишният младеж веднага тръгва към мястото, убеден, че майка му решила да се подложи на нещо опасно. Значи, госпожо Велева, аз ви обясних, че вие нямате нужда от това. Как да нямам, аз нали виждам, не му гледало, виждам го. Проблем не е физически. Толкова хора, разберете толкова... го това, много и моля. Тя защо така си единствена? Клиниката ви нужда... познава супер много звезди. Просто явно или не се занимава с мене, или какво значи слаба, нали? Виждам за какво става дума. Как се оглежда, дали има къде да се хване, да се види колко е дебело, обаче няма къде и само се гледа. Какъв специалист? Нямате нужда, вие нямате реална представа за тялото си, разберете го това. Сапа, нямам реална нужда от тялото. Реална нужда от тялото? Минат, не минат 70 години и никой вече няма нужда от тялото. Обаче забеляза ли как те разбира от всичко? На вашия проблем на психологическа основа, разберете го и ще не соча към психолог. А, не, стига с тия психолози. Значи те и друг път се я пращали на психолог. Окей, вижте, от толкова години съм в бранша.
Що вие няма да помогнете? В бранша с операциите ли? Бранш. Ето, тя нали вече не е в бранша? Не, не, тя иска да каже, че от много години оперира хора и знае какво трябва да се направи. Николай решава да поговори с Марио. 18-годишният младеж заварва фитнес инструктора в интимна близост с една от своите клиентки. Ти много добре каза, че я дават тая клиентка, защото и по-натам ще има роля. Мисля, че Марио си има друга приятелка. Да си добре ли си, бе? Щеше да си повърне хапчетата в този момент, ама ги преглътна в последния момент. Видях ги. Какво си видял, бе? Натискаха се в фитнес. Кой, бе? Кой? Кой ли, бе? Кой? Марио има друга приятелка. Глупости. Видях ги. А ти би ли казал, ако видиш нещо такова? Марио да се натиска с приятелката да. Си? Сигурно, ако видиш майка ти да се натиска с друг, няма да кажеш на приятеля ей. Марио и VIP клиентката. Видяла си ги в фитнеса. И ти сигурно, това няма как да стане. Ето, тя в момента получава халюцинации, защото мисли, че срещу нея не е сина, а класната на дъщеря й. Това не е възможно. Или бащата на малката. Бо откъде му хрумат на Николай тия работи, бе? Не е възможно Марио да си има любовница. Тя се е по-зле изглежда обаче. Добре се справя с ролята, виж. Не, че някога е изглеждала добре, но... Да, да, тя от началото на епизода е в някаква психоза. Сигурна съм, че има логично обяснение на тази ситуация. Тя в момента май почина. Окей. Окей. Ма не, не, ти не чули как като щракане на лампа е така. Окей, айде! Айде, щом си видял, да видим дали не са не така, само че аз съм убедена, че не е така. Какво ще отида да провери ли? Щом си видял, да видим, ама не е така. Добре, чакай сега, няма смисъл да ходим. Виждал съм ги, но ги няма. Виж, щом си видял, значи е така, аз съм убедена, че не е така, да отидем. Няма да ходим. Не искам да водя мама в фитнеса, но ако сама иска да се увери, нека го направи. Половин час по-късно Николай и Доника пристигат във фитнеса на Марио. А това е Николай, аз мисля, че тя вече си е намерила нов. Младежът предполага, че любовниците вече са си тръгнали. Но греши. Откриват ги в едно от помещенията, където двамата сортират различни хранителни добавки. Вау, колко интимно! На Марио това му е хобито. Ето след един час по-интимно да остане. Сортират ги, забележи. Те му носят един кашон и вътре с разбъркани хапчета и той сега ги сортира. И тя помага. Добавки ли? Да. Какви добавки? Хранителни. А кой е това момиче тук? Мисля, какво става? Коки ми каза някакви неща, аз естествено не вярвам. За тебе се носят хили не слухове. А къде е логиката? Коки ми каза някакви неща, аз не вярвам. За тебе се носят слухове. Има ли нещо всъщност? Ами да, ние с Марио имаме връзка. Да, всъщност това заедно. Е истината, да. А защо трябваше да си признават, като тя не ги хвана на кълъп? Мисля, това не е така. Ами така е, рано или късно. Трябваше да го разбереш. Съжалявам, че е по този начин, но... Чакай, че аз не разбрах тази и инструктора заедно ли са или са просто... Абе ти, върно ти липсва фокус на тебе. Те са гаджета, нали? Той взима децата от училище. Да, за това ми стана странно, защото как така ще се признаеш? Не знам, но да, плющят се тези две... Това е сцената. Момент, чакай, тук нещо не разбирам. Какво се опитваш да ми кажеш, ние сме заедно от години? Ами дори мисля още тази вечер да се изнеса при нея. Ти изневерява ли си? Не, естествено. Мисля още тази вечер да се изнеса при нея. Какво? Да. По-скоро не повярва на това, че той ще се изнесе, отколкото на това, че си има друга. Една седмица по-късно. Доника преживява много тежко разделата с Марио. За да не мисли за това, тя отново се фокусира върху модната кариера на 8-годишната си дъщеря. Айде пак, тя само си търси някакви проблеми. Тя просто няма работа за това. Много се изнерих от този разговор с баща ти. Ходи да ми направиш едно шейкче, мами, моля те. Айде. Ето тук е онзи порно сюжет, за който ти казах преди малко. Заключ! Павка, ти как си? Добре, госпожо. Виж къде си държи ръцете и някакво се разкрачва такова. Абе верно е, че се занимаваш с фотография. Ама имаш ли нещо дебютно вече? Има в едно-две списания. Защо го прави? Иска да стане диджей. Не, тя така мазно потрива ръчички да се възползва от горкото момче. Ти нали знаеш, че ще правя нов бук? Не знам, че ще правя ти нов. Знаеш? Да. Аз имам една супер идея. Айде почва се, глей са. Да ми направиш тук 2-3 пробни снимки и ако са окей. Не, сега. За тебе това ще бъде началото на нова кариера, а за мен. Едно приятно продължение. Първият модел на 50. С какво ще я снима? Сигурно с тази рокля. Той, както виждам, не си носи фотоапарата. Еми виж сега, не им е стигнал бюджет чак за такива неща да мислят. Става ли? Не съм сигурен, че искам да го направя. Не, ти просто се притесняваш. Спокойно. Ето ръката на коляното. Отиде, започва се. Много давам съм този бизнес. Слушай сега. Примерно, за корицата може да направим цак. Каква корица на какво? Так? Това е като скулптура на антична жена, която припада. Да. А между другото, тая музика, която сега са сложили е интрото на сигнал, но жълто са обедна вулева. Айде,
де. Ама ти носиш си апарата? Не. Ти вика, носиш ли си апарата? Ами къде да си носи апарата? Извинявам okay, се, че... Окей, виж с телефона. Нямам, не ми е хубава камерата, иначе бързам, че забравих, че нататък трябва да... Чакай малко, чакай. Видя ли как го спря? Чакай. Ми той защото само при допира го побиват тръпки от този скелет. Чакай сега, че наистина това е сай сами хрумна. И какво е сега и хрумна? Не мога да разбера, тя просто му каза направи ми снимки. Цак! Е сега и хрумна, е гати добрата идея. Правилно е така. Бързам, че тата казва за ти да се превърна. И обаче тя продължава. Показва в какви пози ще го правим. Правиме го е така. Къде айде, Павче, аз ще тръгвам. Къде е, брат? Айде, Павче, кой вика на най-добрия си приятел Павче? Еми, забравя, че трябва помогна на тата за едно нещо там. Се видим. Айде. Чао. Майката. Видя ли какво направи? Аз очаквах нещо по-интересно да се случи тук. Не, може би в сценария било тя наистина да флиртува с него, обаче толкова нескопосано изпълнение. Майката, Ники, много ме сваляща. Не е хубаво така, не ми хареса. Ето казах ти, че е гей. Ето приятел на Николай. Да, но приятел като приятел. Да, разбирам, приятел като приятел. И не му харесваше, че жената го сваля. Младежът обмисля дали да не се премести да живее при баща си. Какво беше това? Тръгна да го целува, но човека си има гадже. Мама пак нещо се е хванали, войте. Някакви липосукции ще си прави, глупости. С нищо не се храни, само се тъпче с хаповете и... С нищо не се храни, само се тъпче. С хапове. А ти какво едеш? Аз в магазина си взимам разни работи. А знаеш какво направи при някого? Какво? Почна се сваля с Павел. С Павката? Не! Все едно потвърждение, дали говорим за Павел Павката или за или Павел... някакъв друг Павел. Иван. Та, тем откачи. Е, какво правим са? По принцип не трябва ли детето да пита бащата какво прави? Ама бащата, виж го как някакъв... Той разказва майка му колко е зле, как може да умре в това състояние. Той някакъв подправил си... А, Павел. Събираш си багажа и идваш вкъщи, примери си сестрата. Не мога да оставя, тя ще вземе си направи нещо. Ще си направи. Си направи, нищо не може да си направи. Какво ще направи? Да, вие така казвайте. Какво ще си хапаме? Какво ще направи? Ти ще гледаш училище, няма да мислиш глупости. Гледа, завършиш. Че той е на 16, колко е голям шанса да не завърши? Ей, сестрата. Оценки, къде кой живе така? Тя живее при него и реагира на тати, а не на бати. Забелязваш ли как винаги, когато по филмите родителите взимат децата си от училище, децата тичат към тях? Да. Ахо, с батко ти на пица, искаш ли? Да. Ще дойш с нас, нали? Айде. Да ходим с батко ти, да. Ще дойш с нас. Явно на Доника и липса манекенския живот. Виж как в края на епизода бащата установява, че май липсва то манекенския живот. Сигурно и липсва. В края на краща ние сме родителите, ние трябва да се оправим и да се грижим за себе си и ние за децата да се грижим. Видя ли как като влезаха в колата тя направи така? Три дни по-късно. Въпреки опасенията си, Николай все пак е решил да се премести при баща си и сестра си. Значи, какво няма да се мести, защото ме е страх за майка ми? Три дни по-късно. Мести се. Храни се, моля. Храни се с най-доброто за мен. Не дай да взимаш тия боклуци, тия хапчета. Тя не се храни, тя употребява. Макар и прехвърлила 40-те, бившият модел Доника държи на плана си. И няколко дни след като остава сама, си уговаря интервю в една модна агенция. А тя си обляква дрехите, които са били на мода, когато тя е била млада. Не мога да погледна. Да, разбира се. А какъв е този албум от абитуриентската? Професионални, добре изглеждате, но тук сте доста там, по-млада. Нямаше време да се подготвя. Да. Нямах време да се подготвя, затова ето ви тия снимки от преди 30 години. Доника толкова много иска да впечатли собственичката на агенцията, че става и започва да дефилира. А то според Доника това да можеш да дефилираш и да правиш цак е нещо, което това... само професионалния модел може да прави. И това те прави модел. Но ти си, че имате опит. Да, добре изглеждате, но сте доста слабичка. Каква съм стара? Съжалявам на... Тя каза слабичка. Какво стара? Интересното е, че тя е хем слабичка, хем старичка. Слаба казвам, слаба. А сега пък слаба. Ами прекалено. Че от кога да си слаба не е модерна? Ами от 2000-та година. Не, в нашата агенция са, за съжаление... Какво искате да ми кажете? Ами нашите модели са малко по-закръглени. Това означава, че няма да ме тествате? Че няма да ме тествате? Какво значи да тестваш модел? Моля ви се, аз толкова години съм вложила от себе си в тая фигура, сега изнъж си слаб, не е окей за вашата агенция. Е, няма ли други агенции? Разгневена Доника напуска кабинета. Когато Антония решава да я догони с забравените снимки, тя с ужас забелязва, че 40-годишната жена е припаднала. Да, припаднала на 2 метра. Това беше прекалено бързо. Обаче тя изобщо не е забелязала как се строполява на земята до нея. Просто е припаднала. Момент, стойте, така. Стойте.
Стойте, така сега ще ви донеса вода. Тя е припаднала и тя вика, стойте. Това е много неправдоподобно, защото когато човек припадне, първото, което трябва да провери, че дали си е глутнал езика. Защото ако си е глутнал езика, ще се задуши и ще умре. Да. Е, не, тя е в кондиция, мисля. О, да. Говоря. Тя в, от началото на епизода е в страшна кондиция. Останете, припаднахте, стойте, стойте така. Ох, много се оплаших за госпожата. Просто и аз щях да припадна. Представи си, виждаш припаднал човек. След малко идва охраната. Тоника е прията в болница заради проблеми с сърцето и кръвообращението. И само с сърцето ли има проблеми с кръвообращението? И то защо е тука? Поправи, тай тука, пак ли сте заедно? Не, Никито, да не ми донесе от тези добавки, в които се чувствам по-добре. Нужда от помощ. Душива да и донесе дозата. Ама той виж какъв използвач, само да му дава пари е готов всичко да прави за нея. Тия неща са много важни за здраве. Моля те, виж, че няма си бе да. Човек, да бе. Моля те, остави го. Не се сипват. Не са вкус. Как той не застава на нейна страна, Марио ли се да. Казваше, някакво не да каже, ма тя така се чувства по-добре. То ти е буквуци, не са буквуци. Хой вземи мать един сандвич. Какъв сандвич, бе? Коя? Няма да ям никакви сандвичи, бе. Ти не разбрали, бе, човек? Тя как отхвърля идеята дори да изяде един единствен сандвич. Според мен трябва да се почне малко. Вместо сандвич, просто между две филии хляб да сложат хапчетата. Да. Чете ли какво е написал доктор? Кой доктор? Какъв доктор, бе? Къде съм аз, бе? Ти разбираш ли, че с тия добавки си увреждаш организма? С тези добавки се чувствам добре. Чувствам се добре. Разговарях с лекуващия лекар на Дони. И се оказа, че освен, че нищо не е яла, не е хапвала никаква храна. Говоря с доктор и се оказа, че освен нищо не е яла, не е хапвала никаква храна. Аз трябва да се взема в ръце и да... Направя всичко, което зависи от мен заради него. Не. Първо заради децата и тогава заради него. Знаеш ли какво според мен е Марио е скъсал с нея, защото тя не е искала да слалова. Защото е много калории. След няколко седмично лечение, Доника се чувства значително по-добре. Охо. Много бързо ескалира. Точно преди 3 секунди. Къв сандвич, няма да ям сандвич. Ама видя ли как е така, реже луканката. Този уикенд семейството се е събрало на един богат неделен обяд. И какво пият, мляко? Толкова съм щастлив, че най-накрая всичко с Доника е наред. Започва да се храни, започва постепенно да си връща нормалните килограми. Обаче пак с такова отвръщение гледаше тенджерата. Се храни и е добре и нямаме тези проблеми, дето ги имахме. Това майка пама, деца. Да. Все още я обичам и мисля да й предложа да се върне да живеем всички заедно отново. Да се върне да живеем всички заедно, т.е. да напусне нейния апартамент, да отидат под наем при бащата. Дай ръчичка. Стремежа си да изглеждат по-добре. Ще казват молитва, ама не преди храненето, а по времена. Много жени се подлагат на екстремно гладуване, което е опасно за живота и за здравето им. Между другото, това наистина води до анорексия, такова гладуване. Тя даже май беше стигнала до анорексия и трябва да кажем, че макар ние да реагираме по такъв начин и да се подиграваме на хората, ние сме влогъри, ние основно това правим обикновено, но това наистина е един много сериозен проблем. Тя едва не се погуби в маниячена по отслабването. Забелязваш ли как има тяло тип луна? Такава стойка. В опитите си да бъде отново красива като на 20, тя трябваше да остане без двете си деца. Еми като на 20? Сега майката, да, вече се храна много добре. Мамо, какво има за десерт? Ами това май беше днешния епизод, не има още 6 секунди, я да видим. Че нито едно тяло не може да бъде толкова перфектно, колкото душата, която обича. Това беше днешния епизод с Еласа или Еласа или Еласа, както викат на Галино, Ели или Ляса. Елчо. И не си анимационен герой. Аз днес бях тук с Елчо. Не се ли казваше така един от телетъбисите? Ами това беше днешния клип с Еласа. Надявам се да ви е харесал. Може да се абонирате за неговия канал. Даже напълно задължително на екраните пред вас, като може да намерите много неща. Не е там. Не е там. Някъде пред тебе ще ви сложа. Пази се от лисици и чао!